Драги зрители, добре дошли в фирма Ваджо Ташак, по-точно Ваджо Транс. В момента виждате къде се намират камионите, къде стоят. Тук, както виждате, е кал. Когато падне дъжд, става нещо ужасно. Тук така стоите. Поради липсата за удържаните 80 евро за вода, се принуждавате да се миете тук на тази тубичка. Ето. Показвам, това е тук без пари, за сега. Това са щупените камиони, 10 нивони буклуци от клас Евро 5, Евро 3, извиняйте. Виждате в какво състояние хубавия плац на Ваджо Транс. Така, тук виждате мизериите, къде стоим и къде удържат по 80 евро за празниците. Тук виждате на колегата тубата, където се мие. Това са следващите буклуци, където стоим. Ето го плаца. Виждате. Обградени от всякъде от дървета, като в джунгла сме. И това не е общата стая, където стоим с колегите. Ето буклуците, виждате ги тук на земята. Това не е акумулатор, с който пускаме уж ток, който няма, защото нямат пари за ток. Така, тук виждате групажни дъски, които струват 100 евро, искат дърт тия буклук за 100 евро. Това е колегата, който в момента готви и си ходим двамата с него, защото ни писнаха от педераски истории. Това е камина, която гори и всичко. Виждате за какво става дума, каква мизерия. И се правят на голямата фирма. Ето така, това е мизерия тук. Нещо. Те думи, какво да ви кажа, все едно гледайте старата база. Това е положението. Удържат по 80 евро, защото не сте работили, сте разбрали на 1750 евро. Друго не мога да ви кажа друго. Казват изчезвате камионите, като мръсни котчета на буклуци на изхвърлят. Това е. Спирате интернет, тук се правят на цигани за водата, която я ползваме и на всичко отгоре е платена за 1000 евро наем с вода и ток, но дъртия буклук се прави на много отворена, иска да удържа по 80 евро за това. Камионите вие си ги правите, защото не им се плаща за сервис. Камионите, просто да ви кажа, са в уникално състояние. Моя примерно не морече моторната, спирачки няма. Какво да ви кажа, другите колеги гуми нямат. Нямам думи. На другия колега там на евекото, което е до мене, няма аспуха. Му е издънен и вътре става в кабината. Знаете какво става, но вътре всичкия газ въздава в кабината. И общо взето това ето, вижте пак още един път. Автопарка на Ваджо Ташак. Всички камиони с десни волани и с бугета. Това е от мене. Ако искате заповядайте, но мислете му. Почват удръжките. Най-важното. Чао от мене.